Чи! Братя ми, а верна мечка не е сполетена на лошо време! Вишава на пива много бела, айде да ловим, бре, бре, бре! Да, много бела, да се отдай се на лита! Ами на хората почава да на лита, бе, мама и бе! Разберем се, ото той да ловим, бе, бе! Абе на този так, че тишеска, то правило да вилме, мама и бе, бе, човек! Качето със славината и каловиме, мама и де! Бабе ми се навръти, мама и де, ми стравица! Ай да спираме юнаците от целото да ловиме! Ай, па вика, вика спирай, голема била, бе! Голема мечка, голема! Порано най! Я било се е страшно! Годи в кукушево да ловиме! Айде, ай, се паме! Да, стравица! Да ходим да ловим, разсипане, разсипа тази година. Нека да е тази година, нека да е берекет. Нема така си работиме тази година. Оооо, не ме! Ама ви па, явила се и мечка тук по селото, бе. Ами кажа, явила се тук, иде да ловят. Ооо, ами ми помогнем, бе. Ами ами, иди, иди да ме натам. Нека много си стара, нека да не се утепаш. Нема. Гледам. О? Гледам по-малко те. Ага. Баба Геро. Е. Ти познаваш баба Ката, бе? Абе познавам, бе. Това ми е тета на мене, бе. Кога, бе? Не, баща ми е сестричка, бе. Баба Ката ти е тета. Да, тета ми е тета, бе. Да се познаваме, бе. Ааа. Ето на мен. Тата и да ме е баба Ката ми тета, бе. Ааа. Бре, не сме се виждали. Опир го, бе. Да, това е полупишаската река. Дали чара да... О! Това и ги не пострадавте, да отпустили на вас наши жена. Айде да одим, а тук на центъра има хора да... Айде да се сберам и да одим всичките. Къде тази година? Пет годишно печение месе, бе! Да, година! Дълбоки пости! Айде да оди! Айде да оди! Да се спеме селото, дой да га лови! Айде, тук се спеме! Тук е нагоре са мечките! А, тук хората от селото га... Много ба лавиме на прилу! Додим да помагаме да ловиме тази мечка! Големе! Айде да фана тази мечка! Тук е мечка да при кошерето. Обращава, Легера, обращава. Всичко. Айде да одим. Айде да одим. Айде да одим. Айде да одим. Ти ме налегна!
95 години на са малко. Айде, тебе, къде отиде? Айде, оди го. Айде, оди, оти. Ботинките на... Мечка се явил тук, бре! Чуваме това потапана и взела тие много мишата, бре! Много тока се явил, чорбаджи! Много тока! Даваме се селото от тук, дружината да дадем там! И викаме да ти помогне много да пане там мечка, бе! Утре е сурва в квартал, да вкараме дом в квартал! Да вкараме, бе, колема! Ама дали ще вкараме? Дали може да вкараме? Еми не знам, бе, лате човете! Голема, бе, голема! Гористо! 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 Ти виждава ли сега, бе? Да, нагоре, дори, нагоре! Къде, нагоре, бе! Високо, стоката! Ама колема, какво ще ловим, не знам! Ай да вкараме, ай ще ми изправим! Е, лате! Да се загреем, оти е студено! Ладно, даваше, даваше ладно! Е, да дори се загреем! Ботинките не мога да ладно! Дористо! Абе, то! Та нека я си ми имам, може да платена, кава! Дожа само кога си коле! Ага! Ете кава! Само за коленето! Не мога да дожа! Мечки, мечки! Днешната младеша, да кава! Какво? Абе, лоша беле е напила тая мечка, бре! А тука драбаре има нагоре! Дръво има нагоре, берат хората! Има, айде, хора, ми да видим хора, дойде от нашето село нагоре! Хори, дите ме! Бро! Мечка се яви, мечка! Погледни бе, фаноме га бе! Та горе на това!
Ало, ти си скотана кафана. Караме в селото. Мирно. Мирно. Мирно, петърлина, бе. Да, да караме тази мечка в селото, да бие тората, бре. Сани да кара. Браво, Лиле, да. Утре ще има сурва в този квартал, бре. Ще се направят тия ора. Мечката да караме. Сразмително. Рубло не е прано. Мечо, собрали са се, динче за ръчето, ристото бърчето. От карта селото да, запорете мечката, айде. Тук тя сложи, бе. Айде. Вики да го. Нихто не да ми го. Ева да виж каква мечка ти докарва, ева да виж ти. Ти так ти виж, ти так ти виж. Ева, ева, ева.